Тук има един зил, който съм много доволен от него. Бордове съм го натоварил за скрап. Също така съм натоварил за скрап един крас 6510. Много здрав камион, много хубав камион. Пак е едно към 43. Тук съм натоварил крас 255 и съм натоварил Урал 4320. Да. Много хубави камиони са. Доволен съм от тях. Едно към 43 са и 4 камиона са едно към 43. Трепач са камионите. Готини са и така. И затова ги показвам.